Здравейте! Днес започвам експеримент. Ще се опитам да оцелея 5 дни без моята Рексона. Както знаете, от малка съм си упорита и почти нищо не може да ме притесни. Така че гледайте. Давай да си! Още 10 минутки. Не трябва да се отказваш. Няма как се откажа. Стига толкова за днес. Ще се видим утре. Чао! И да не забравяш да си вземеш душ.